Здравейте, приятели! Днеска си купих малко цветя за къщата, понеже от село, които ми дадоха са малко и се наложи да докупувам. Е, това са различни модели, вземах няколко бройки и смятам да ги засея. Сега в началото на май месец се сеят и после вече цяло лято ще имаме хубави цветя, които така обхващат надолу като каскада и имаме един цветен водопад, приятели, много хубав. Ние от тук ще го виждаме, на нас не е много хубаво. Отдолу също, който минава, също го вижда и се радва и се наслаждава на красивите цветя. Така, обаче какво трябва да направим? Първо имаме съндъчета с торт, нали, смесено с готова, как да кажа, компостна маса, или как се казва, и трябва да ги засеем. Така, засяването става в дупки, които си изкопаваме с някакво нощче или каквото имаме. Трябва да внимаваме да не изроем, защото така се получи тук, че първо насяхме тези от село, които ми даде баба, обаче не достигат. Сега взимаме кофичката, виждате, тя е така мекичка, за еднократна употреба и внимателно я изкарваме. Ето по този начин, даже е те отдолу са сухи. Значи отгоре ги поливат, отдолу са сухи. Сега, внимателно и поставяме направо, както си готово е така, в отворчето, в дупчицата, което сме си направили. И заравяме малко и попритискаме надолу и така. Това е достатъчно. После като може да ползвате ръкавици, приятели, защото виждате какво се получава. Не е много приятно. Мен не ми прече, аз моите ръце са груби, обаче който има по-нежни ръце, особено дамите, нека да си ползват някакви гумени ръкавици. Така. Ето и по същия начин правим така малко и съкъщето е готово за излизане. Така. Ето и коренчетата, които се виждат долу. Ето ги. Така че няма как да не ни се хванат съкъщетата, проблем няма да имаме. Така, поставяме го и него тук. Малко е далечко, така както снимам, обаче няма как. Снимам със статив и затова по този начин. Надявам се обаче да се вижда добре. И ето така. По този начин става засяването на съкъщетата. Казахме, не е нещо сложно, но пак отнема малко време, но пак после ще имате красиви цветя. Няма как, трябва да се инвестира малко в външния вид, в красотата на жилището, защото то създава добро настроение и човек се чувства добре. Така, по този същия начин правим и следващата дупка и си засяваме съкъщето. Аз уж поливам, обаче бързо изсъхва. Трябва да се поливат, да забележите. Може и всеки ден, може и през два дена, зависи каква ви е почвата. Някои почви задържат влага, обаче някои въобще. Трябва всеки ден да се полива. По същия начин и така. Те всички чашки различни. Много странно. Не знам дали не са вносни, да ви кажа честно. Лошото е, че нашия бизнес цветарския малко или много в България се унищожи, приятели. Зато е много лошо. Никой не мисли въобще за тези хора, които работеха на времето, оранжери, разсадници и произвеждаха цветя. Цветя, наши родни, хубави цветя. Обаче, малко по малко нещата загрубяха и пазара сега основно в България е от холандски цветя. Почти 80 на 100 цветята са от Холандия, и не само от Холандия. Има внос от Еквадор, има внос от Турция. Въобще много, много внос има, което може и това да оказа голямо влияние. Уби българските, нашите хора не могат да издържат явно на конкуренцията. Аз, докато
говоря, приятели с зали с забрай. Значи, като се изкопай дупката, може да се сипи малко вода, да се засее растението и после, нали, като се натърчи, пак да се полей. Така че така е по-добре. Аз просто пропуснах, забаламосах се някакси, но ви така го направите. Така. Е, пръска малко, прави бела, ама какво да се прави? И после може и те малко с нощчето, ете да го заравните, да го позароите, да не пък направо влагата да вземе нещо да го манося. Защото и едно време така, както бяхме на село, като се поливаше, баба ми, дядо ми винаги казваха, ще поливаш ниско, да не са мокрят листата, да не са маносат. Защото се развиват всякакви гъбички там, бактерии и разни неприятности, после растението се маносва и нищо не става. Та за цветята, приятели, това исках да кажа, почти всичко е внос. Това е най-лошото, което може да се случи. И почти всички наши хора един по един почват да се отказват от този бизнес, защото явно конкуренцията е много жестока и холандците са му взели чалъма да произвеждат огромни количества цветя. Аз така, доколкото съм чул, мисля, че снабдяват голяма част от цвета, всичко, което го има по магазините, букети, въобще и саксийни цветя са холандски. И не само това, ами били и качествени. Сега дали са генно инженерство там нещо модифицирани или как ги правят, не мога да ви кажа, това е огромен бизнес там и може и да се пази в тайна, но холандците произвеждат много, много стока и явно не е и много скъпа. И сега и тук в България, нали, те се дигнаха цените, някои хора роптаят, казва, е, скъпо сега, нали, за 8 март купуваме цветя, за 1 май, ами скъпо е. И магазинерката казва, от Холандия идват, цената като се дигне в Холандия и при нас рефлектира. Плюс той, знаете, приятели, той е много тежък, много гаден бизнес. Свързан е с нетрайност и може човек да вземе, да му остане стока и тя повяхва и се хвърля. Така че нормално е хората да работят на по-големи наценки. Нали, не е хубаво да се завижда, така е, той цветар, нали, той продава скъпо. Ама толкова продаваш ефтино, ще фалираш бързо. Както и много магазини фалираха, никой нищо не направи за тези магазинчета, по-малките, особено в пандемията, голям проблем имаше и хората направо затвориха, не можаха да издържат. А пак ти един път затвориш ли бизнеса, вари после, че го отваряй пак, че пак разработвай и колко пари трябва да вкараш, да налиеш, за да можеш да се възстановиш и да имаш пак клиенти. Защото работата е така, много е сложна. Освен той и по големите магазини се носят много цветя. Не знам, пардон, много студено във Варна, пак зима стана, ще кажеш, сняг ще вали. И се убила родното по този начин. Аз не съм, свидетел съм, нали, и на соца. Соца тогава имаше наши оранжерии, наши си градини, разсадници. Той сега има разсадници, произвеждат, ама то било една шипичка в сравнение с големия внос. И явно, не знам сега, може и скъпо да излиза и да се дигне цената и зато и да няма много работа, обаче това е положението. Много особен вид бизнес е цветарския, не е лесен и е свързан най-вече и с място. Защото ако не си на хубаво място, ако не те виждат, или както едно време се казваше, дюкян казама да е на кюше, нали? И от тук да идват хора, и от тук да идват. И много хора се захващат с този бизнес и се отказват о време, защото виждат, че не е никак лесно. Плюс той много се работи. Много часове. Въобще и в оранжериите е много тежко, и в магазин да имаш, нали? И там е трудно. Много, много работа. Дълго време се работи и неблагодарна работа малко или много, защото като ти останат, като увяхнат, какво да ги правиш, освен да ги фърлиш в контейнера, друго нищо не ти остава. И е така, с цветарския бизнес, приятели, това е положението и както казват хората, всичко се върти, всичко се сменя и така стана и при нас. Едно време родно производство, нали, продаваше се карамфили, розика, какво ли не се произвеждаше в България? И няма вече, няма, всичко е внос,
Така че това е положението. Ще купуваме вносни цветя на нашите любими и ще се радваме на тях, защото много малко е нашето производство. Има го, не е замряло, обаче е малко и не е явно достатъчно. Не може да се задоволи българския пазар. Така, приятели, аз по този начин ще продължа да си сея цветята. То няма кой знае каква сложност. После ръцете трябва хубаво да се измият, защото влизат и под ногтите. И с това смятам да завърша днешния клип. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се да съм ви създал малко радостно настроение от тези хубави цветя. И да се засеете и ви. Може и една саксика да се засеете, файдай да ви каже, или просто и така да се гледате, да се грижите за нещо. Много е важно човек да се грижи за нещо. И не само човек, ами и малките деца, както се казва, нали, те са хора, те го казах все едно, ама да се грижат за нещо, приятели. То е за възпитанието на едно дете, много хубаво нещо. Може птичка да е жълтинка някаква, или цвети да засееш, както смокопимо дай, да полива, да гледа, да вижда как расте. По-добре е нещо такова, което расте бързо, нали? Но пак зависи детето какво харесва и наистина оказва благоприятно влияние върху младите хора, върху децата и по този начин. Аз така се възпитавам моите деца, дано да съм ги възпитал добре, дано да са доволни от моето възпитание, защото възпитанието е най-сложното нещо на света. Нито се прави с пари, нито с някакви вещи. Не. Трудно е, трябва да се говори на детето. Въобще много са важни първите 7, ама много са важни и вторите 7, от 7 до 14, когато пак става още по-трудно, още по-сложно, защото децата почват и да ни слушат. И тогава вече особено е възпитанието. Човек трябва да намери пътя към своето дете, да му каже какво е правилно, какво е не е. Нали, на къде да наблегне, къде греши, макар че винаги среща една бетонна стена и казва, ти не знаеш, ти си стар, ти не разбираш. Е, така си мислят хората, ама не е така, защото и ние по този път сме минали и ние ги знаем и тези неща и както се казва, няма нищо ново под слънцето, приятели. Още веднъж ви благодаря, бъдете здрави, съдете цветя, поливайте и ще бъдете спокойни, психически така, уравновесени хора и ще ви е приятно и ще ви е чудно, когато си гледате хубавите цветя, като ги поливате и по този начин наистина човек релаксира. Всичко хубаво ви пожелавам, приятна вечер, до нови срещи и дарете на бат Сашо един лайк, споделяйте видеята, абонирайте се за канала и чао!